Ах, му майката, днеска една спинка не можахме да я скараме. Какъв по-тъп ден. Днеска ни вари бах, му майката. Една гугутка идва сега. Айде, гугутката идва. Сержант Иванов. Документи за проверка на автомобила. Оп, чакай. Ти нещо колана ми си сложи. Не бе, старши, сега го свалих, бе, нали ма спраш? Абе, как ще го сваляш, бе? Ти нямаш право да го сваляш, бе. Не бе, старши, сега го свалих, как слезнах, бе. Сега не слизай от колата. Слизай веднага. Старши, моля ти се. Абе, кой ми са молиш, аз да не съм ти поп, бе. Тука, бе. Абе, старши, моля ти се, бе. Ай, сега го свалих, чакай, ти ма спре и аз го свалих. Абе, нямаш право да го сваляш, бе. Къде си видял да сваляме? Сега ще пишем един акт. Да ти дойде друг път акъла в тази глава. Старши, моля ти се, не дей, бе. Сега ще ми пишах акт, няма къде да ги плащам, бе, старши, моля ти се, бе. Абе, сега ще ти пишем Аз акт. работя за 10 лева, детето взимах от градината, бе, старши. Абе, не ме интересува детето ти, ще ти пишем да ти дойде акъла, бе. Моля ви се, старши, моля ви се, дете. Дай тук 100 лева да не ти пише акта. Абе, старши. Дай парите тука. Абе, старши, 100 лева не строям аз целия с колата, бе. Моля ти се, бе, старши, Абе, дай така, бе. ще ти еба жената, казвам те. Не искам колата, не искам нищо. Ще дойдеш друг път да ти дойде акъла. Абе, Вас цигарите много вам мразя, бе. моля, старши, колата ми струва 200 лева, аз струвам 100 лева, къде си го плащам това, аз, бе. Мале, гледай го това. Гледай го, бе. Абе, спирай, бе. Ау! Спирай тук, бе. Мале, мале. Мале, изядал го. Искате да ме бесите ли, бе? Искате. Филипино, кой ти да? Кой ти да, бе? Кой фурно? Кой ти да те питам? Кой ти да, бе? Акта ли да Пита плащам? към не, бе? Акта ли да плащам или да Кой му ти кажа да кой те ще питам? на? Кой? А? Да му кажа Кой ли фурна?